Срещата започна динамично, като гостите на моменти имаха превес. Домакините също се опитваха да изненадат противника. Радослав Узунов и Михаил Кисьов можеха да дадат аванс на Родопа, но пропуснаха да се разпишат. В 35-та минута отбора на Асеновец поведе. Димитър Законов се измъкна от защитата на Родопа и даде аванс на своя тим. При попадението останаха съмнения за засада, каквато обаче не бе отсъдена. Второто полувреме започна с превъзходство на зелено-белите, като почти през цялото време играта се водеше в половината на отбора от Асеновград. Момчетата, водени от Данаил Бачков, успяха да сътворят и няколко голови положения, но така или иначе до попадение не се стигна. В даденото продължение на срещата, при една от малкото контратаки на Асеновец, Законов отново изненада домакините, оформяйки крайното 0-2. В следващия кръг от първенството Родопа гостува на Спартак Пловдив.